Ето тук гледате мача за финал. Тодор Радев срещу Георги Янев. Да видим сега. Топката е в полза на Тодор Радев. Ето първата атака. Удар, спасение. Това ще е тъч. Чудесно връщане. Удар и това е аут. Какъв пропуск просто на Тодор Радев. Той удря вратата. Сега Георги Янев 1-0. Георги Янев се разписва 35-та секунда. И това невероятен пропуск, дами и господа. Това беше такъв невероятен пропуск. Янев. И това е аут. Разочарован е Георги Янев. Възможно беше да вкара в 35-та секунда, но надцени възможностите си. Тодор Радев, удар! Трети аут! Янев с топката. Янев, каква техника! Ой, това е чудесен тъч за Янев. Така, подаване, Янев поема удар и това е аут! Георги Янев опита се, но надцени пак противника. Тодор Радев пропуска толкова близо до... Янев и Тодор плюе. Сега да видим, какъв финт! И Янев... Какъв прекрасен гол! Че спасение! Това е ненормално просто! Тодор се разписва в втора минута. Какъв пропуск, дами и господа! За минута помислих, че това е гол. Мача продължава да е с равен резултат. 5 минути е първото полувреме. Още 5 е второто. Заснемам, дами и господа. Все пак е малък терена. Ето Георги Янев пак се вайка. Ето Тодор! Удар на Тодор! И това пак минава покрай вратата. Удар! И това е 2-1! Какъв обрат просто! Удар там, но много крив. Вайка се! Може да е победил Виктор, но... Да видим сега. Аута! Удар, спасение! Удар и това е аут, дами и господа! Георги Янев изпълнява аута. Удар и това е равно! На 2-2! Да ви много равностойно вървят отборите! Удар там! Удар! И какъв пропуск просто! Много избърза Георги Янев! Вижте го, лежи на тревата! Вижте го! Старт! Ето, те продължават мача! И това е 3-2, дами и господа! Да видим сега атаката на Георги! Веднага резултата става 3-3! Много як мач! Става тук! Удар! Спасение! Да видим сега атака и нов тъч в полза на Тодор Радев. Така с чудесно връщане, удар! И това минава покрай вратата. Така, Янев с топката. Какъв аут, дами и господа. Много тих матч. Много. Удар и това среща гредата, дами и господа. Тодор Радев лежи на тревата. 3-3 резултат. Удар! И какъв пропуск на Янев. Да видим сега развръзката на тази атака. Много технично опита да се измъкне. Много технично. Може би това ще е последната атака. Аут!
полувреме след малко. И сега ще гледаме второто полувреме, дами и господа. Ето почва. Добре, тук страхотен финт. О, тук хваща с ръка Георги Янев. О, опитва удар от дистанция. Там връща. О, там за малко да има тъч. О, и това е гол! 4-3! В полза на Тодор Радев. Да видим. О, там удар! О, удар покрай вратата. Това беше много близо до пети гол, дами и господа. Повтарям резултата. 4-3 в полза на Тодор Радев. Да видим. Удар! И това става 4-4, дами и господа. Удар там! О, какъв удар, дами и господа! Нямаше достатъчно сила в удара. Да видим, Тодор удря и минава покрай вратата. О, много напрежение има в този матч. 4-4 резултат. Да видим сега. Удар! Спасение! О, и това ще бъде тъч за Тодор Радев. Добре. Тодор Радев се бави. Но това не е от значение на нищо. Удря! И това е спасение на Георги Янев. Удар! И това минава покрай вратата. Тодор пак е на земята. Чуди се как да се разгневи. Направо ако го хване този Георги Янев, направо ще го струши. Гледайте сега развръзката на този матч. Добре, Янев. О! И това е 5-4. Какъв обрат? О, това е гледа. О, удар на Георги Янев. О, и това е 5-5. Ето е. Той обръща резултата, дами и господа. Той обръща резултата. Прави невъзможното. Сега има корнер в полза на Георги Янев. О, право удари, това ще е аут. Удари, той минава покрай вратата, дами и господа. Сега Янев. Удар на Янев и това е аут. Бе близо до целта Георги Янев. Но... Удар! И ето, той обръща резултата. 6-5 и то веднага прави 6-6. Георги Янев изравнява. Да видим. О, удар в корема. О! Там има тъч в полза на Тодор Радев. Добре, Радев стопката. Радев! Удари това аут. Това е аут, дами и господа. О! Невероятен удар, но това... О! И той прави резултата. 7-6, дами и господа. Остава 1 минута до края. Ще видим дали съдията ще даде продължение. Да видим. Повтарям резултата за тези, които не са чули. 7-6 в полза на Тодор Радев. Това е тъч в полза на Георги Янев. Георги Янев. Добре. Удари тъч в полза на на Георги Янев. Извинявам се. Янев прави удар и това е аут, дами и господа. Съдията дава 1 минута добавено време. 1 минута.
И това не се получи. Блокиран от Янев. О, право в ръцете на Янев. Удар и това пак е аут. Удар! Цапардосва Янев. Ох, какъв гняв има този младеж. О, Янев! Секунди до края на матча, дали ще издържи Тодор Радев?